Точно. Здравейте хора, вие сте на моя канал. Днеска играем на Mini-City 2 с братовчет. На тема. Ето го моя ник. Не само, че тук липсва едно и тук ще ви покажа и са. Ето, това е моя ник. Това е на братовчет ми ника. Те са двата наши ника. Сега днеска играем Mini-City 2. Той ми какво направи пак? Ама това ми идея, айде първо да направим къщите и после ще правим глупости. Чули ма? Не. Ай, сега ще блокирам да ни правиш нищо в града ми. Блокирам те след 5, 4, 3, 2, 1, блокирам те. Ще блокираме и сега. Да, Митко ме блокира. Ма ти какво направи? Ми избягах. Ти не ми Хора, направи. извинете, но повече няма да снимам видеа с братовчет ми и повече няма да говорим с него. Да! Ма аз това ще го публикувам, да знаеш. Да! И ще публикувам снимка на братовчет му, да го видите. Не. Да? Не. Да? Не. Нали беше много забавно? Айде, ето. Не! Гъс! Тогава се връща и започва и идвай да играем двамата. Не ми се играе. На мини пише. На мини пишка. Значи хора, отиваме да играем на братовчет ми света. Не, мини пишка. Това е моят свят, мини пишка. Добре, айде, направи му да ти помагам. Аз се направих вече, на мен можеш да ми помагаш. И так се прави. Отиди на настройки, ето показвам ти. Тука, Чакай бе! Настройка! ето. Да. Ей, тук натискаш, после търсиш моето име, отдолу ето твоето име, отдолу има едно тикче, натискаш тикчето и натискаш голямо копче Apple. Mini-City Bus. Едно, Mini-City пишка. Може ли да правиш вече? да. Да! Mini-City пишка вече става град. Чай Сега да хора сложим искам да ви покажа, вижте вече, ако знаете, вече направиха автобуси, може да се слагат в Mini-City 2 и тук има някои нови неща. Да, аз имам нови, аз после ще покажа мой голям град, хора. И после ние с братовчет ми ще си направим тук на неговия град автобуси, нали? Не, Що? не искам. Тогава ще кача снимка в YouTube. Не! Тогава ще правим автобуси в твоя град. Ама аз не искам! Добре, айде, няма. Кой иска ми дървата ми? Аз? Сега хора, какво да сложим? Училище още е рано за училище, фабрика още е рано. Рано е за магазин. Детска площадка да слагам ли? Да! Ама ние пак камък нямаме. Чакай малко да видя. Трябва да строим още къщи. Готово? Още. Не стигате толкова. Чакай, сега ще купя нови къщи.
Чак ще слагам. Отключих нова къща. Отключих още една нова къща. Отключих. 3 къщи си отключил. Ето, чакайте. Ето още една. И тая 1.2, 1.8. Както и да е, отключих нови къщи. Давай да ги слагаме. Сложих от новите къщички. Само хитове, радио. Да те ограбя, не. Радио. Enjoy. Само хитове. Само хитове, скъсване. Радио. Enjoy. Хитове, скъсване, радио. Радио. Само мелодическите хитове, радио, мелоди. И празня. Чуй, Витоша уикенд. Уикенд с радио Витоша. Витоша. Дараран. It's a rainy day. A rainy day. It's a rainy day. It's a rainy day. Том вече може да пускаме бещера да има. Да купувам ли бещера? Бещера, нормални. Купих вече, даже да не съм съгласен. Хора, вече може да направим площадка в Набърдовчет ми града и да знаете 4 части на Mini City 2. Пак ще ви покажа. 4 часа, ти утре си, аз ще пропадна. 4 части! Ще пропадна. Аз тебе ще препадна. Какво значи това? Означава, че ще прибия като те видя. Означава, че като те видя ще прибия. Не разбрах нищо. Ох, нищо просто, както и да е. Аз правя площадка. Мелодическите хитове. Радио мелоди. Знаеш ли откъде е направено радио Enjoy? Откъде? От Горна Оряховица. А ти знаеш ли откъде предава радио Enjoy? Не. От София. О, софиянците! Имат война! Ма не бе, то в София най-много радиа предават. Само Радио 1. Класическите хитове. Радио 1 рок, Радио 1 рок радио, Радио Сити, Радио БГ Радио, Радио Енерджи. И това е. Те радиа предават от Варна. Тега с кооперациите. Само един хит на час. Това е радио Enjoy. Сега може да отворите enjoy.bg в Google и да прочетете за радиото, което пуска само един хит. Само един хит
пускаме в началото на часа, след това вече има само новини. Говорим 1 час и само един хит. Пускаме повече информация на radioenjoy.bg.